Здравейте! Представяме се Дани Матев. Той е специалист в областта на изкуствения интелект, Big Data и автоматизирането на бизнес процеси. Също така учи японски език и планира да изкара магистратура в Япония. Нека дадем думата на Дани, за да разкаже повече как да не останем автоматизирани. Като цяло вече ме представиха, вие ме ръкопляскате, може да си ходим. Мога също да кажа за себе си, бях и аз 5 години мъченик. Не знам дали се личи по това колко е опърпа на тая вратовръзка, но наистина си е батъл с карта всякъде, дори има малко изгорено тук. След МГ завърших Технически университет в София с компютърно и софтуерно инженерство и всъщност 3 години се занимавам, работя в компания, така се занимавам с изкуствен интелект. Най-вече профила ми там е с компютърно зрение и вибродиагностика, където следим кога дадена машина би се счупила. Например, каквото и да е всъщност. Отгоре на това също, в свободното си време анотирам данни за изкуствен интелект, така че ако някой е оплашен от Терминатора, нали, ето го човека, мен може да биете после. ChatGPT, данни за него, ето го човека. Така. Преди да почна презентацията, всъщност ми е интересно колко от вас се притесняват, че работата или специалността, която се изберат след училище, може да бъде автоматизирана и всъщност няма да могат да я работят. Мале, ама то вие сте перфектната аудитория, бе. Какво се избирате? Някой може ли да сподели като специалности? IT, медицина? Всякакви неща. Добре. Ще ви разкажа днес как пък да не бъдете автоматизирани. Всъщност, може би, не знаете, но според McKinsey института в Щатите, 14% глобално от всички служители ще трябва да сменят кариерния си път заради автоматизации, главно породени от изкуствен интелект. Също според Goldman Sachs, друг институт в Щатите, 2/3 от всички професии в Европа и в Щатите могат да бъдат частично автоматизирани от изкуствен интелект. А пък 1/4 могат да бъдат напълно автоматизирани, било от изкуствен интелект или от други процеси. Това звучи зле, но обаче има една друга статистика. Колко хора сме горе-долу в тази зала? 35. Супер. Повече. 50. Да кажем 50. Това означава, че около 31-32 от човека от тази група, това е първи, втори, трети, може би четвърти ред и повече, ще работите работа, чисто статистически, която преди 10 години не е съществувала. Няма я като име, не е съществувала като дейност. И това е породено заради нови професии, които изникват от тази технологична или индустриална революция. Салка, днес ще ви разкажа какво се случва в момента, защо се случва и как можем да навигираме именно тези промени, за които споделих статистики преди малко, поради навлизането на изкуствен интелект. Ще ви разкажа аз какво мисля върху ситуацията и съответно мнението, което е споделено и от много други. Какво се случва в момента? В момента е период, много бява различните индустриални революции. Ако трябва да опишат процес с едно изречение, което обхваща основната причина за всичко, което се случва, е, че това, че бизнесите могат да автоматизират големи бизнес проблеми с изключително сложни процеси за много малко пари. Какво означава това? Искам да дам един пример от Customer Service. След като гласовите модели, т.е. роботите, които говорят, буквално като speech, стават вече неразличими от хората. И на много места първите слоеве на Customer Service са изцяло менажирани от роботи. IKEA е един такъв пример. И честно казвам, на местата, където е имплементирано добре, дори аз самия го предпочитам, защото получавам отговор веднага на най-често питаните въпроси, вместо да чакам 15 минути. Това не е единствено. Медицинската диагностика и интерпретирането на резултати през изкуствен интелект, било GPT или който да е друг, за анализиране на, например, рентгенови снимки, ще става все по-популярно.
хората ще използват ChatGPT и подобни като психолог все повече и повече, защото винаги е наличен, за много хора е безплатен и имаш постоянно достъп до него. Абсолютно всяко дете, абсолютно всеки ученик може да си има собствен персонален учител. Отново, достъпен 24/7, който обяснява нещата по точно специфично начина, който ти можеш да разбереш най-лесно. И това е ефекта от всяка индустриална революция. Много неща ще са достъпни за много повече хора на много по-ниска цена. Но можем и да обърнем изречението. Много по-малко хора ще са нужни за постигане на същия резултат. И именно това, според мен, класифицира напредъка в изкуствения интелект като революция. Нали? И съответно тук идват и проблемите, с които трябва да се справим. А именно, как да не бъдем автоматизирани. Най-важното нещо, което трябва да имаме предвид е, че каквото и да се автоматизира като дейност, нуждата от крайния продукт или крайната услуга ще си остане. Например, може в момента с изкуствен интелект да се автоматизират първите слоеве на Customer Service, но това не променя нуждата да звъннеш на някоя компания, защото ти трябва помощ. Друг пример е от втората индустриална революция с влаковете. Да, те автоматизират всички хора, които са пренасяли стока с коне, но нуждата да пренасяш стоки от А до Б си остава. Затова имаме Speedy Account. Така ще е и в тази революция. Дори писането на код, например, да се автоматизира напълно от изкуствен интелект, нуждата от IT системи си остава. Може да няма да има нужда от чак толкова много програмисти след 30 години, но IT сектора със сигурност няма да умре. Просто ще се трансформира. Сега, как точно ще се трансформира IT сектора и всички други индустрии, уви, не можем да кажем със сигурност. Защото има все още много открития, които тепърва ще навлизат и в обществото, и в бизнеса. Това, което знаем със сигурност обаче, е, че тези сектори ще имат нужда от хора, които разбират новите технологии. И с това ще започна последната и този път и най-важната точка, именно как да не бъдем автоматизирани. Ако можете да запомните едно нещо от тази презентация, нека е това. Няма да бъдеш автоматизиран от иновацията. Ще бъдеш автоматизиран от човек, който използва иновацията по-добре от теб. Нека разгърнем това твърдение през историческия опит и предишните индустриални революции. Няма да бъдеш автоматизиран от становете. Ще бъдеш автоматизиран от човек, който използва становете по-добре от теб. Това е пример от първата индустриална революция. Преди всъщност да се появят механичните станове, това са машини за тъкане на платове, хората са такали на ръчни станове по селата си. Всъщност, през седмицата цял ден се тъчат платове и в уикенда отиват в града и продават продукцията си, т.е. платовете, които са направили. После обаче са се появили механичните станове, които тъкат автоматично. Това е позволило много повече плат и съответно дрехи да се произвеждат на много по-ниска цена. Обаче тогава са трябвали и хора, които да оперират тези станове. Някои са избрали да се научат как да боравят с тези нови машини и често дори са получавали повече пари за тази дейност, особено в началото на тези трансформации, спрямо тези, които са тъкали на ръка. Други са решили, съзнателно или несъзнателно, да препрофилират в нещо напълно различно, просто защото вече не са били конкурентно способни с техните знания. Становете не са ги автоматизирали. Те не са се адаптирали спрямо новата технология. Втора индустриална революция. Няма да бъдеш автоматизиран от влаковете. Ще бъдеш автоматизиран от човек, който използва влаковете по-добре от теб. Този пример е малко по-труден, но мисля, че е много добър, именно защото е такъв крайен случай, edge case. Защото в сегашни дни, за да стане човек машинист, трябва да го следва като специалност 4 години в университета. Но когато те първа са навлизали влаковете, е било много по-лесно да се научиш и да започнеш това като дейност. Просто като отидеш и започнеш да оперираш или като помагаш с слагането на въглища в локомотива.
И отново, хората са имали два избора. Научи се да оперираш влакове и остани в транспортната индустрия, или препрофилирай в нещо напълно различно. Отнело е време влаковете да навлязат и да изместят конете. Единствено, неследенето на тенденциите може да те накара да бъдеш автоматизиран от изневиделица. Отиваме към трета индустриална революция. Няма да бъдеш автоматизиран от компютрите. Ще бъдеш автоматизиран от човек, който използва компютрите по-добре от теб. Тук има и най-много примери, защото е било и най-близко в миналото. И все още дори това е в съзнанието на много хора. Колко от вас знаят за компанията Xerox? Уха! Супер! Знаете ли какво означава ще ти го ксерокопирам? Да направиш копия на документ. Всъщност, ще ти го ксерокопирам е много подобен израз на ще ти го гугълна в сегашно време, въпреки че това малко се измества. Преди 20-30 години всъщност Xerox са били гигант. Те са били хората, които са измислили именно процеса да сложиш един документ в скенер и машината да ти изплюе копия на този документ. Преди Xerox да направи техния продукт, всъщност хората или ръчно са преписвали документи, или са използвали много по-сложни процеси, за да се копират документите. Съответно, като първите хора, които го измислят това като процес и да става толкова бързо, те стават глобален гигант. Обаче, колко от вас са купували нещо Xerox в живота си? Изобщо. Нали? И тук не говоря ксерокопие, т.е. да отидем в книжаницата, тук говоря нещо, на което пише Xerox отгоре. Точно. Ами, Xerox всъщност никога не вземат предвид едно голямо нещо, следващото голямо нещо. И това е дигиталните документи. Защото един дигитален документ, може би се сещате, че можем да го копираме с copy и paste. И можем да го изпратим до 1000 човека с 2 клика. Няма нужда да правим копия, които да изпращаме по почтата. Но менеджмента в Xerox си мислят, не, то нуждата за копия постоянно ще си остане. Това не ни застрашава. По факта от последния ми въпрос, колко от вас са купували нещо на Xerox, може да се ориентираме как това отиде. Xerox вече са незначителна компания дори в правенето на копирни машини. 2% дял от копирните машини. Компютрите не са ги автоматизирали. Автоматизирали са ги хората и компаниите, които са гледали по-напред в бъдещето и са следяли за следващото голямо нещо. И нека се върнем до настоящето. Няма да бъдеш автоматизиран от изкуствен интелект. Ще бъдеш автоматизиран от човек, който използва изкуствен интелект по-добре от теб. Това изречение дори само по себе си е много обширно, защото тук не вкарвам само ChatGPT, въпреки че според мен е огромна част от това. Тук вкарвам всички иновации във всички индустрии, които в момента много от тях се случват именно чрез изкуствен интелект. Но нека вземем примера с ChatGPT. Ако от гледната точка на работодател, ако използването на ChatGPT те кара да работиш 30% по-бързо, което между другото не е мит. Това е реално проучване от Масачузетския институт по технологиите. Харвард имат също много подобно разучаване. Но работиш 30% по-бързо с ChatGPT. Аз като работодател бих предпочел да наема човек, който знае как да го използва. И стига заплатата, която давам на този човек, да е 30% или по-малко от човека, който не знае как да го използва, за мен е по-икономически изгодно да наема човека, който знае как да използва тази нова технология. В която и индустрия да се ориентирате, да сте се ориентирали, четете, интересувайте се, използвайте най-новите технологии. Историята е показала, че особено в този период на трансформации, който ще продължи още поне 10 години, най-печеливши са тези, които отрано започват да ги използват, в която и да е сфера. И последно, искам да добавя една последна точка, специфично за вас като ученици. Първо, за да не бъда прибит от изнервени учители, защото вече ще използвате много повече ChatGPT след тази презентация, но и второ, защото е важно за мен като работодател. Можете да вземете синьото хапче.
Може да използвате всички тези асистенти, за да отговарят на тестовете в училище вместо вас и да правят домашното вместо вас. И постоянно да получавате шестици. Но това няма да ви развие като хора, няма да ви развие знанията, няма да ви развие като личност. Стоите на едно място. А на работа, след училище, именно знанията са важни, а не оценките. От другата страна имаме и червеното хапче. Може да използвате всичките тези асистенти, всичките тези нови технологии, за да ви помагат да научите всичката нова информация, за да бъдете в час с всичко. Могат да ви смелят информацията по много по-интересен начин и по-лесен за разбиране. Дори ChatGPT вече има опция за дългосрочна памет и ако разбирате нещо по точно специфичен начин, то може да го запомни. И следващия път, когато имате някакъв въпрос, да го обясни точно по начина, по който най-лесно схващате информация. Така че това е второто най-важно нещо от тази презентация. Борете се за знания, не за оценки. Защото когато влезете в работна среда, вече не са важни оценките, а какво стои за тях като знания. Нека преговорим най-важните точки от тази презентация. Първо, очакват ни много промени. Много услуги и продукти ще станат много по-евтини и достъпни за повече хора. Това е характерно за която да е индустриална революция и периода, в който се намираме в момента. Някои сектори ще имат нужда от по-малко хора, но тези хора ще имат нужда от различни знания. И вие може да капитализирате точно върху това. Няма да бъдеш автоматизиран от изкуствения интелект. И това говори за знания, не за оценки. Благодаря. Можете да задавате въпроси към лектора, ако имате такива. И може обратно, ти да ми задаваш въпроси за това колко често си пиша домашните с ChatGPT. Да. Всъщност, да, колко от вас са използвали ChatGPT? Всъщност, не, добре. А кой не е използвал ChatGPT? По-добрия въпрос. Уха! Не, браво! Това означава OG човек. А как го използвате? Всъщност, използвате ли го изобщо без редакции или го използвате по-скоро за да ви обясни материала, който учите? За всичко? Да. Значи, училището може да не е много доволно, като работодателите ще са доволни. Но не. Училището е много доволно. Аз мога да дам един пример, но надявам се и останалите да могат да дадат. В 10-ти клас по пространствени информационни системи Илия беше направил много подробен анализ на една задача, която им бяхме поставили във връзка с работата с сателитни изображения, с Sentinel-2. Тъй като искаше да проучи по-дълъг период и каза, тук не ми стигат данните, ще потърся на друго място, но ние не бяхме коментирали как да работим с Landsat 1 и 2, които могат да дадат по-стара информация. Той си е написал даже в описанието на задачата. Използвах ChatGPT, за да мога да разбера как се работи с тези системи. Направих стъпка 1, 2, 3, 5. Това са нещата, които разбрах. Включително ми даде инструкции как да си сваля десктоп програма за работа с географски информационни системи и продължих нататъка, за да мога да реша задачата по начина, по който исках да го направя, не в ограничението, което сте ми дали. Използвайте Sentinel и данните от него, за да си направите задачата. Ще се радвам, ако чуя и още някакъв друг подобен пример, в който сте надскочили очакванията на учителите си благодарение на ChatGPT, а не просто сте изпълнили задачата. Това е много добър пример. Защото тук Илия беше превзел технологията, не тя него. Между другото, от тази презентация имаше един въпрос, който аз не бях отговорил, но не знам дали ви е интересен. Защо всъщност в IT сектора се случиха толкова много съкращения в последните няколко години? И какво всъщност се случва с IT сектора? Особено мисля, че в Щатите е най-зле положението. Но всъщност там мен ми се промени малко мнението, докато писах презентацията.
Защото всъщност това беше много изолирано за IT света и не беше дори свързано с IT, с AI автоматизациите. Всъщност там изключително много компании бяха overhirevали, т.е. бяха назначили много повече хора, отколкото им трябва всъщност да се поддържат системите. И това е за да може да защитят пред инвеститори, хора трябват ни повече пари. Тоест, изхарчихме всичко, трябват ни повече. А как може най-лесно да направиш повече разходи за една компания? Ами като увеличиш най-големия разход, заплатите на служители. И наемаш. Тези хора може да работят дори по 2 часа на седмица. Имал съм случаи на колеги в университета, които работиха по 2 часа на седмица в такива мегакорпорации. И това просто сега вече като дойде времето за оптимизиране на разходите и наистина нямаше нужда от чак толкова много хора. Но това е изолирано наистина, това е изолирано за IT сектора и дори в голяма степен е изолирано и за щатите. В България особено почти не го усетихме. Не мисля, че всъщност имаше големи съкращения. Да. А според теб трябва ли да се преподава в училище? Използването на изкуствен интелект. Имаме вече такива паралелки, но доколко това трябва да бъде фокус на образованието в момента? Това е много добър въпрос. Според мен много зависи от това колко добре може да се адаптира системата за оценяване. Защото особено с новите системи за компютърно зрение и съответно чат асистенти, много лесно може да се отговаря на всякакви въпроси в тестове. Има колко ли не случаи, които съм гледал като постове в университета, онлайн тест, скриншот, ABC, веднага ти се дава отговора в рамките на половин секунда. Съответно, това вече не работи като вариант да се оценяват хората. Така че, чисто като знания, които са нужни после в бизнеса, това ще е много полезно. Дали в училище е правилното място? Според мен може да се интегрира в самия процес, но пак много зависи как се оценява труда. Например, продуктивността на един човек се дига с 30%, но още по-интересното е, че качеството на труда, чувам ли се? Качеството на труда се дига с 50% за задачи, които се пишат. Сега, тук не говорим, пишеш един промпт copy-paste, тук говорим, взимаш резултата от ChatGPT и го домодифицираш да стане перфектен. Всъщност, това е дори вкарано в човешката психология, вкарано в човешката психика, да можеш да разпознаваш грешки. Защо съм започнал да уча японски, защо ми е интересен? Всъщност, следващата ми голяма цел в академичния живот е магистърска степен в Япония. Защо Япония? Ами защото единственото друго място в света, където, всъщност единствените други 2 места в света, където мога да правя научен труд за магистърска степен, са ETH Цюрих и Insight в България, института. Това са институти за Insight, институт специфично за изкуствен интелект, а пък ETH е един от някой ми го беше описал, едно от малкото останали места в света, където се работи чисто за науката, а не за парите, идващи от науката. А пък в Япония също магистърската степен всъщност е свързана с разработка на научен труд, което означава, че влизаш с теза, т.е. тема, която искаш да разучаваш и работиш с професори и други академици, хора на науката, други ресърчери за дадена тема. И искам да вляза и с изкуствен интелект, най-вече в вибродиагностиката, защото японците може да не са на първо място, когато става дума за Natural Language Processing, т.е. ChatGPT технологиите и подобни. Не мисля, че ще бъдат в скоро време заради културата им, но от гледна точка на машинарии всъщност са на много високо място в света. И отгоре на това ще бъде едно много яко приключение. Искам да си ям онигирата всеки ден. Онигирито е оризова топка, особено цуна мейо онигири. Това е риба тон с майонеза. Уникално е. Искам да задам въпроса, какво от МГ ти е помогнало за сегашното ти развитие?
Уха. Ще повторя клишето, Меги много взима, много дава. Най-важното за мен всъщност беше култура. Това, че на едно място са събрани много хора, които са много мотивирани и искат всъщност да постигнат нещо повече в живота си. Всъщност хора, които искат да следват нещо повече, хора, които искат да станат много, нали, хора, които искат да станат повече. Дори един от най-очевидните примери е, много от вас ще завършат университет, нали, някой в София, някой в чужбина, голяма част от вас, според мен, ще се върнат в България, но ще видите, че когато влезете в предприемаческата среда в София, всеки трети човек е завършил МГ Варна в София. Нали, какво се случва? Нали, буквално отиваш на събитие в София и то си от МГ, то си от МГ. Може би дори най-големия пример. TeamGPT. Знаете ли TeamGPT? Супер. Всъщност Илия, аз се познавам с собственика, Илия е завършил МГ Варна, а това е един от юникорн стартъпите в България. Тоест, наистина, много добре развит стартъп. Средата в МГ е уникална. И не мога въобще да отрека знанията по математика. Всъщност много ми помогнаха и в университета, и да се взема и на Ж точката пред името. Така че би казал, това са двете най-големи неща. Опа! Въпрос! Това е много добър въпрос. Мнението на повечето професионалисти е не. В крайна сметка, изкуственият интелект си е инструмент. И много зависи, нали, ние как го използваме и ние какво му зададем като крайни цели. Така че, ако му дадем като крайна цел, нали, превземи всички компютърни системи в света, да, може да стане хаос. Нали. Но в крайна сметка, едното по-обещаващо нещо е, че самия изкуствен интелект, реално той се е баунат, той се е закрепен към компютъра, към който върви. А пък съответно, нали, ние като хората можем да правим нещо, което изкуственият интелект не може. Което е да дръпнем и този шалтер. И сега съответно ще бъде много гадно да го дръпнем шалтера на големи дейта центрове, т.е. места, където всъщност компютрите, където живеят различните алгоритми, но можем да го направим. Така че има шанс, нали, макар че инструмент има шанс за неетична употреба, то всъщност не, че има шанс, той се използва вече за неетични цели, но баш да превземе света, не ми се вярва на мен. Някой друго въпрос, че ли видях? Не успях да се закова. Благодаря ви много за вниманието. Беше ли ви интересно? Радвам се. Добре, мисията ми е изпълнена, значи.